Здравейте, приятели! В днешното видео сме на летище София, терминал 2, с моята майка, която е моя майка. Това е моята сестра. Ми падна. Това е моя брат. Брадви. Това е... Имате ли визуална прилика с Брадви? Прави ли? Не. Имате ли визуална прилика с Брадви? Не. Брадви, абсурд. И това е бащат ми. Баща ми. Ай, това е Мириам. И сме на летище. И чакаме да тръгнем за Шарм ел Шейх. Това е за нас. Сега си отиваме към гейта. Мамо, отиваме на гейта. Да, и тръгваме в Шарм ел Шейх. Здравейте, приятели! Ето сме с Мириам. Бебето. Тя за първи път ще пътува. И сега ще видите ние къде ще я заведем. Ще се включим отново. Сега влизаме в самолета за Шарм ел Шейх. Бебето спи. Това са Тати, Милата. Всички ще се видим вече. Шарм ел Шейх. Вече сме в кое? Шарм ел Шейх. И сме на карта от Orange Orange. TM. От Orange си купуваме карти. Да, това е Купуваме си карти, за да имаме интернет, защото тъй като сме от Европа, няма как да имаме интернет в съвсем друг континент. А Vodafone са много бави. Ние сме на Vodafone, брат. Ние сме на Vodafone. С много смахната Vodafone е в английски такова. Кака ме дразнаше, но да, вече сме на летището в Шарм ел Шейх. Шарм ел Шейх и има палми. Да. И след малко отиваме към хотела и се надявам да бъде бързо, защото наистина много ми се пишка. Това беше за мен. За сега. Здравейте, приятели! Ето, пристигнахме. Сега намерим автобуса и тръгваме към Хотела, да, аз нося, дърпам около 20 кила и повече и е малко много трудно. И така, хора, ще се видим в хотела. Ами, хора, вече сме... Пристигнахме в хотела. Сме с Тати, с Кака, с Мириам и с Емиляна и ето там отзад ни е багажа. Оставяме го, защото настаняването ни е чак в 2 часа. И да, и няма какво да правим. Интернета е малко много зле. Тук има безплатни кафета или напитки като цяло. И да. И сега да направим рум тур, нищо, че вече е малко късно. Всички са да ядат. Само Кака и Мириам са в другата стая, защото Мириам спеше, вече не спи, но правим рум тур. Това е некадърната врата. И когато влезеш, виждаш това. Дясно са ни обувките и чехлите. Да. Вляво е туалетната. С едно много полезно огледало. Туалетна, ванна и това е така. Гардероб, който много бързо напълнихме. Тук една красавица. Трите легла. После място, на което са ни гримовете, място, на което се гримираме, на което се правят каши на Мириам и така нататък. И още една мацка. Нещата на Мириам. Упс. Букуци. Така да е, от багажа. Букуци. Дрехи, които съм съблекла и не съм прибрала. И терасата, която буквално е огромна и е покрина с огромни пердита. И натам има